Преминаваме към гласуване. Моля, режим на гласуване. Режим за гласуване. Прекратете гласуването, посочете резултата. Гласували 214, за 162, против 44, въздържали се 8. Предложението е прието. Прегласуване. Режим на прегласуване. Прекратете гласуването, посочете резултата. Гласували 222, за 162, против 49, въздържали се 11. Предложението е прието. Господин министър, за отношение ли?